ще се стремим максимално да може да ви покажем всичко супер, което се е случило през месеца по отношение на музика, по отношение на нови релиси. В момента абсолютно всички банди са в един така доста сериозен творчески ритъм, в който бълват буквално музика постоянно и нови парчета, нови видеа. Иван ми говори в ухото, извинявайте. Да, тъй като в момента не може да се свържим с Нуфри, реално за да се поговорим малко повече за Тоно Деро, продължаваме нататък и включваме при нас Алан от група Али. Не сме само, не съм само аз, тук сме цялата банда. Банда, защо пише Нуфри под вас? Нуфри под вас. Не знам. Как сте? Как сте? Това е група Али. Супер. Мили хора. Мили хора. Много сме добре. Ето вече сме Али. Вече сме Али. Нищо, имахме това вече невероятна чест, поне за няколко секунди да се казваме Нуфри. Аз поне се чувствам... Аз поне се чувствам по-зле, че сега да казвам. Ако може да го върнете, ще е много добре. И сега съм малко, Металика. Металика няма проблем, смисъл може. Ама ще подведем хора. Гурко беше написал Мет. Да, Гурко беше написал Мет Али. Това може, Монка, може ли да го напишем така? Мет, Али? Не е нужда. Няма нужда. Добре, няма да правим глупости. Как сте ви? Ти си жалко, не сте. Супер сме. Ние сме супер. Вие от две устройства и слушате и гледате в момента, защото ми ще получава малка микрофония. При нас няма нищо. При вас няма ли? Може да намалиме, ако искате лаптопа. Може да намалим лаптопа, момент. Може. Да. Ама само вие, да ме чувате, де? Чуваме. Добре. Така по-добре ли? Супер. Сега в момента виждате IT хора в действие просто. IT хора в действие. О, да, вие вярно, че сте цял IT екип всъщност. Да. Вие да, с какво се занимавате всъщност? Имаме астрофизика. Ей, това е Орли, който е с две докторски степени по астрофизика. Само да кажа, и наш барабанист. Една. Една. Да. Ами, Алан. Давай, Тони, ти си. Аз съм просто дизайнер. Аз затова съм вокал, защото иначе имам най-така ниската позиция в групата, чисто професионално. Компенсираме. И затова компенсираш, да. Добре, аз изключително се радвам на всяко едно парче, което релизните се сали, защото правилно си го казва I come from the future, наистина концепциите са брутални. Много благодаря. Благодаря. Ние също се радваме, когато издаваме. Какво казваш? Ние също много се радваме, когато издадем една песен, защото да е... Не се случва често. Да, доста труд и пот се хвърлят. Да. Гледайки видеото, особено предполагам. Обеднъж на пандемия. Ох, дано да няма повече. Кой знае колко дълго. Друго ще го питам, мога да разкажете за Freedom. В петък беше премиерата на видеото. Всъщност какво се случва с тези хора? Много анархия. Много любов, много екстремни ситуации. И много бира всъщност. И Мери. Това е Петър Шварц, един от нашите китаристи. Той може да обясни... Не знам защо ме сочи мене, Али, при положение, че концепцията беше негова. Ние казахме едно изречение. Показахме едно изречение